Пшеничната трева на прах е малко позната тайна за здравословния начин на живот, която крие в себе си огромни ползи за организма. Известна като суперхрана, тя съдържа впечатляващо количество хранителни вещества в минимална доза. Тази зелена пудра е изключително богата на витамини, минерали и антиоциданти, които могат да покажат положително въздействие върху вашето здраве. Една от основните ползи на пшеничната трева е способността и да детоксира организма. Благодарение на високото съдържание на хлорофил, тя помага на пречистване на кръвта и елиминира на токсините, натрупани в организма. Това може да подобри общото ви здраве и да ви даде повече енергия за ежедневните задачи. Освен това, пшеничната трева на прах е мощен имуностимулатор. Витамините и оксидантите в нея укрепват имунната система и предпазват клетките от оксидативен стрес. Редовното й приемане може да намали риска от настинки и други заболявания. И не на последно място, пшеничната трева е отличен източник на алкални вещества, които балансират нивата в тялото. Това е от съществено значение за поддържане на здравословния вътрешен баланс и предпазване от възпаление. Започнете деня си с енергия, здраве и чистота. Включете пшеничната трева на прах във вашия